Здравейте на всички! На мини даунхил съм, класическата пътечка от точно голям Бътмиш, някои го знаят. Аз го знам, мини даунхил. И днес е прекрасен ден пак за тренировки. Сега ще се спускам надолу да се изкефя. Айде, започва се, бейби! Здрасти! И днеска е страхотно, бейби! Много скокчета правяме! За малко да се обърна тук. Мале! Седала ми се изпъзна. Първи път не се слуша такова чудо. Бах ти! Днеска беше голяма скорост. Едно бях на състезание. Бах ти якото. Ще направим. Yeah.
Исток. Привет, Павлович!